Свинско са зеленчуци на фурна. Необходими са ни свинско месо. 800 грама, 3 картофа, 3 чушки, зелен лук 1 стрък, зелен чесън 4 стръка, 1 домат, 250 мл бира, сол, черен червен пипер, дъфинов лист, магданоз и зехтин или олио. Нарязваме чесъна на едро. Лука. Чушките също нарязваме на едро и ги добавяме в тавата. Нарязваме и картофите. Овкусяваме зеленчуците с сол, черен и червен пипер. Добавяме джоджена и дафиновия лист. Добавяме зехтин или олио. Нарязваме месото на филийки. Го вкусяваме с сол, черен и червен пипер. Нареждаме го върху зеленчуците. И накрая нарязваме един домат, нарезенчета. И ги поставяме най-отгоре в тавата. Поръсваме с магданоз. Добавяме бирата и печем на 220 градуса за 1 час.
Желая ви добър апетит и до нови срещи!